Това е разработено от сина ми. Много е интересно. Крехкото кандидатче месо е една от любимите храни на българина, не само когато наближава Гергьовден. Той е богат източник на пълноценни белтъчни, аминокиселини, витамини и други, нужни за тялото вещества. В големи количества агнешкото съдържа селен, цинк, витамините B3, B12, фосфор и така нататък. Това го прави задължителна храна за тези от нас, които искат да забавят старението и да се радват на добро здраве и дълголетие. Но дори такава нежна мръвка също съдържа холестерол и мазнини и се избегнат отрицателните ефекти от похапването им, става прохапването на агнешто месо, трябва да се съчетава при сервирането с богата на влакнени храна. Това, което той подчертава и с което аз съм напълно съгласен, че когато имате агнешко, трябва да направите много богата гарнитура с зеленчуци и то зеленчуци, които съдържат много влакнини, като е зелето, като е моркова, каквито са доматите, каквито са чушките и карфиола и така нататък. Такива богати на влакнини са зелето, фасула, спанака, марулята, морковите, целинята, доматите, които се поднасят с отношение 150 грама да бъде гарнитурата от зеленчуци към 100 грама агнешко. Научните изследвания показват, че консумацията на това месо предотвратява атрофия на мускулите. Знаете колко хора ми се оплакват за атрофия на мускулите? И доставя висококачествени белтъци за организма. Белтъците са тие, които изграждат и мускулната, и костната система.